Да ви помоля най-напред да се представите. Весела Велева съм. Имам вила в село Литаково. Вече една година, откакто е пандемията, живея тук. На два пъти вече хората на Литаково излизат на протест. На два пъти излизаме на протест. Какво се промени от последния ви протест до сега? Нищо. Единствено се зарина траншеята, която дори и сега няма никакви знаци, че има ремонт, че може да стане някаква катастрофа. Колите непрекъснато се чупат. Обещаха необходния маршрут да бъде на заринати дупките, защото колите няма откъде да влизат. Кой ви го обеща? Ръководителя на обекта. Да. И каза, че до 3 дни ще бъдат сложени информационна табела, ще бъдат направени обходни маршрути и хората на Литакова да може да минават свободно, без никакви проблеми. Направиха дупките с трошляк, падна първия дъжд и в момента дупките са абсолютно същите и продължаваме да си чупаме колите, да дишаме мръсния въздух, защото обещаха водоноски, които да зариват, да пръскат по пътя, за да няма прах, но нито едно нещо не беше изпълнено до сега. И не знаете до кога ще продължи това положение? Нито на обекта, нито знаеме колко време, нито знаеме с какви средства се прави този проект. Всички сме за ремонти, всички искаме да живееме в едно чисто и хубаво село, да пиеме хубава вода, но както виждате до момента 2 месеца абсолютно нищо не се прави по въпроса. Имате ли да допълните нещо към това, което казва? Аз напълно подкрепям госпожата. Всичките тези искания тя ги изложи напълно нормално. Ето в момента идва един камион. Можете да видите след него какво става. 10 дни до днеска нямаше никаква ремонтна дейност от страна на тази фирма, която извършва този ремонт. Единствената фирма, която върши нещо в това село, е тази, която прокарва водата. Единствената фирма. Или нямат работници, или няма кой да им лепи тръбите. Отделно са заплахите, че ще ни затворят и пътищата. Да, това вече идва в повече на хората. Значи ние имаме деца, които поне 2-3 пъти трябва да отидат до Ботевград. Имат разни мероприятия, не могат да отидат. Първо, част от автобусите също спряха да идват поради тази причина, че не могат да пътуват по тези дупки. Колите вече не коментирам колко са разбити. Но да пътуваме до Ботевград час на отиване и час на връщане, това за мен просто не е нормално. Отделно, отсечката, която трябва да се мине, е живото застрашаваща. Там стават катастрофи. Мисля, че една от работите на АПИ е поне там да направи едно платно за преустрояване и някакво ограничаване на скоростта, докато тече цялата тази ремонтна дейност. Но заплахи, че ще ни затворите пътищата, вече ни идват в повече. Съжалявам, че няма нито един представител на АПИ да дойде тук и да каже. Звъняхме, имахме една сбирка преди около месец. Трябваше да дойде госпожица Иванчева, която е ръководител на проекта, която е ръководител на проекта, не дойде и изпрати някакъв технически ръководител, който държанието е без коментар. Обеща всичките информационните табели, водоноските, че имат работници, че ще оправят пътищата. Значи 2 месеца моста на базата не е мръднал. Днеска са се така малко задействали, защото предполагам знаеха, че ще идва телевизията и връзват арматура. Това е недопустимо. Просто е недопустимо. Живеем в 21 век, както казах на един господин от общината, че живеем в 21 век и той ми каза, хайде стига вече с този 21 век. В 21 век сме. Значи това, което става в Литаково, аз мисля, че на други места го няма. Значи те си правят абсолютно каквото си искат, изобщо не се съобразяват с това какво казва кмета. И няма контрол. Нямат никакъв контрол от страна на техните ръководители. Абсолютно никакъв контрол. Сега, на въпроса, добре, как да се придвижим? Значи ние тръгваме някъде и не знаем дали ще можем да се преберем, защото междувременно или улицата е разкопана, да не говорим за изкупните материали, които вече навсякъде са задръстили. Къде е екологията? Защо не дойдат да сезират? Вие сте с малко дете, да ви попитам и вас. Как се живее с малко дете тук при това положение, че е опасно, тези изкупни дейности, които са направени, не са обезопасени. Това е малко дете, което щъка. Долу на църква, дето е прахоляк огромен. Всеки ден пътуваме за ученици воза. Пътя е просто... И дишате прахоляк. Да, прахоляка е най-много. Не мога да кажа друго. Те го допълниха, всичко казаха същото.
Да ви попитам и вас, вие сте тук от Литаково също местен. Да, от Литаково съм за мен това е пълна безотговорност. Надали уж някакъв срок е бил даден за пътя, надали ще го спадат на базата. Вие виждали ли сте тук да се работи? Така активно да се работи, нямам предвид за по 1-2 часа на ден, а да се работи плътно. Чак активно не. Много рядко. Може ли вие само да допълните? Виждали ли сте тук машините и строителните работници да работят? Не, няма никаква активност тук. Всичко е безотговорна работа. Според мен и според нашите съграждани, които в момента сме много малко, за съжаление, но сме поне истински и дишаме всеки видове тук мръсоти и прахоляци. Това е всеки дневно. Ето аз всеки ден пия кафе точно там. Вие ще като минат камионите или колите, как ще пия това кафе? Дъщеря ми закусва всяка сутрин, прах ли да закусва, не знам. Действително няма никой отговорен тук да дойде да каже какво става. Просто това е пълна безотговорност. Нямам думи, да дойдат повече да се съберем, да има някакъв отговор от по-висши инстанции. А вие били ли сте тук имало събиране, на което са ви представяли проекта и така? Да, точно тук виждате го това. Благодарение на нас, на всички тук, благодарението от там виждате какъв канал има. 2 метра и повече сигурно дълбочина. Ние направихме стачка преди може би 20 дена или 1 месец и благодарение на тази стачка понасипаха тук, да поизравниха. Мой личен приятел си ударил карта ето точно там. Легова ремонт струва 300 лева. Кой ще го поеме? Не знам. Нямам просто думи. Даже дори вие минахте под маршрут там през Гурково, казахте. Видяхте за какво стана въпрос, какви дупки са, как карате и как да ви кажа. Безотговорна работа, просто нямам думи, аз нямам думи повече. Аз живея на главната улица и, както казват и другите, праха е нещо ужасно, не можем да отворим прозорците, въобще да проветриме. Всичко е потънало в прах в двора, колите ми са с 1 сантиметър прах и освен това аз не знам и какво се прави тук. Никъде не видях проект табела, да пише проект... Да сте информирани, да. Да знаем какво се прави, с какви средства се прави, кой го прави и срокове и така нататък. Сега тук, например, този канал, който разкопаха, той е бил някакъв отводнителен канал. Кажете ми как водата ще влезе в шахтите. Само обърнете внимание, те са по средата. Те са такива шахти, тръбите са такива, 25-30 см. И някаква вода, която не знам при какви случаи трябва да се хваща тая вода, като тук наклона си естествен и много бързо се източва водата и това са хвърлени пари на вятъра. Подозирате, че става въпрос за усвояване на средства? Разбира се, аз не знам, тук за мен нещата не са чисти, разбирате ли? Проектът е някакъв много такъв съмнителен. Хваща се, тук се зауства в едно каналче, което и без това наводнява къщите. Лично аз съм наводнял няколко пъти вече. Сега предполагам, че ще се наводнява много по-често. И това е нещо страшно. И този канал отива някъде си и така и не мога да разбера каква му е ролята на този канал. Вие също сте тук жител на село Литаково. Бихте ли ни казали, виждали ли сте строителните работници, машините да работят, ама усилено, не е така по 1-2 часа на ден? Работят, но чак усилено не бих казал. Тук от известно време почти нищо не се работи, работят с някакво много бавно темпо. Улици всичко е разкопано, трудно се прибирам до домовете си. Нито може да отивам до Ботевград. Вие работите ли? Да, и аз работя. Къде? Тук в село си работя. Тук в селото? Не се налага да пътувате? Не ми се налага, но ходя много често до Ботевград. Заобикалям през обходния маршрут, който е през Радотина. Не са запълнени там дупките? Не са запълнени. Дори този тук прекия път, който е за към Ботевград, който влиза на Скървена, там насипаха в началото, но сега пак е пълен с дупки. И трудно е преминаването до там. Колите си ги почупихме и общо взето не се взимат никакви мерки. Този път, който обходния маршрут, трябваше не да го насипат, а да го асфалтират. Най-малкото, което е. Вие също сте жител на Литаково и подкрепяте протеста на вашите съседи. Да, подкрепям, защото не се движи нищо.
Само се копа, абсолютно нищо не се прави. Не може се да обикаляме през Скравена. Разкопаха абсолютно всички мостове, но нито един мост не се поправя, за да може да се минава. Всичко е така. Вие пътувате или налага ли ви се да пътувате често? Значи аз не пътувам, но мъжа ми и детето пътуват. Аз работя тук в Литаково, но другите ми близки. И как се справят те с пътуването? Трудно е. Трудно е да ви кажа. До Ботевград ли пътуват? Докъде? До Ботевград, до София, значи много е трудно. За колко време взимате разстоянието до Ботевград, например през обходния? Значи 30 минути, защото много е трудно. Не може да се пътува така, както си в нашия път. Изключително е запрашено тук, да ви кажа. Много е запрашено. Абсолютно много. Не знам, примерно, чисто домакинските работи, като си изперете дрехите и ги прострете навънка, как ги сваляте? В прах. В прах и се перат наново. Трябва спешно да дойде линейка. Как ще дойде линейката? Това ми е интересно. Да. Как ще дойде линейката? Ще мине през Скравена, Новачене, Гурково, за да дойде в Литаково. Тя ще дойде, но няма да е спешно. Фалката да върви по-добре. Ами пожар? Те казваха, че моста на базата, нали, ще направят аварийно платно. Това аварийно платно е под всякаква критика. Сега, да, съгласни сме, когато не се работи там, нека да разрешат хората да минават, макар че е рисковано. Когато работи, нормално е, че никой няма да мине. Но има възрастни хора по спешност, бърза помощ през нощта. 30 книжки са взели за един месец. Това го няма никъде, човек. Как да... Чакай, защо са взели 30 книжки? Защото било нямало право да минават оттам. Да, но за некои може, за некои не може. Значи правиме така. Кой мине на късмет, мине. Кой не мине... Няма късмет, изневерява. Да, изневери късмета на много мои приятели. Обикаляме си опасния път. Обикаляме, да, тази жена всеки ден скарат дете на училище. Ученици си карам всека сутрин и всеки обед си взимам и аз не страх пътувам. Господин Петков, какво се случва в село Литаково? Хората вече 2 пъти излизат на протест. Сега, идвайки насам, нашата камера засне как цялото село е разкопано, а същевременно не работят машините и хората на фирмата. Да, действително, 2 пъти излизат жителите на село Литаково на протест. Преди 2 месеца започна мащабен проект. Европейски пътища извършват ремонта и по-точно подизпълнител е фирмата Нина Плас 96 ООД, която извършва изкупните работи. Организацията на фирмата е слаба. Също така нямат и достатъчно работници и причиняват неудобство на жителите на село Литаково и често се случва да влизат, дори вече хората започнаха да влизат и в пререкания с изпълнителите и това вече не е добре, защото води до лоши последици. Последният случай е побой над работник на фирмата от литаковски жител, което според мен изобщо не е допустимо по този начин да се решават проблемите. Сега тук започнаха да копаят за подмяна на водопровода, изкопаха една траншея, дълга около 400 метра и чакат фирма, която да започне да лепи тръпите. В момента участъка нито е обезопасен, нито пък се работи. Кога ще дойде тази група, това вече е 3-та седмица започва. Така си седи изкопа, не се работи по него. Тоест фирмата няма нито човешкия, нито техническия ресурс. Защо е поела тогава този обект? Не мога да кажа това. Разговаряли ли сте с управителя на фирмата? Управителя на фирмата първоначално беше много любезен, по-късно започна да не си вдига телефона. Има тук някакви технически, които са меркат, защото те в същото време копаят и в Радотина, и в Рашково. А и там по същия начин, в застой? Да, там по същия начин. Тоест поели са 3 села и никъде не работят ефективно? 3 села и никъде не работят ефективно и хората недоволстват от цялата тази ситуация. А няма ли срок, в който трябва да се изпълни този проект? Трябва да има срок и бяха обещали, че на първия протест, че ще поставят табела, на която да се вижда информационна табела за средствата, които са отделени за този път. Срока на изпълнение, но до сега още няма. Също така и знаковото стопанство им е много слабо. Нямат указателни табели. Имат противоречиви указателни табели. Точно и не случайно и катастрофата, която стана на пътя Скравена Новачене, и там също няма, хората правят ляв завой, няма намаление на скоростта и затова и тира се беше обърнал, но
явно никой не го стреска. Това продължават да си работят по този начин. Въпреки че общинското ръководство е запознато, инженера, който е главният, също е запознат, на проекта главният изпълнител, но нещата не върват добре. До Агенция Пътна инфраструктура обаждали ли сте се? Ние говорихме с кмета на Ботевград за вашия случай. Да, кмета на Ботевград Гавалюгов пое ангажимент лично той да разговаря, беше сигнализирал и АПИ, но развитие от тогава няма. Преди колко време беше това? Преди колко? Преди сигурно 20 на дена. Точно не си спомням. Постоянно разговарям с инженера на главния инженер на проекта тук, но и той, човека, обещава нещо, то не се получава и така. И оттам идват. Да. Тук няма никакъв знак. Ето, оставила си се го там, изкопа обезопасено и не. И що копаят толкова дълго разстояние и не започват нищо да работят по него, не мога да си го обясня. Казахте, че са изсипали какво минерал бетон в шахтата. Да, имаше и такъв случай. При изсипването на камиона, бетона пада вътре в шахтата. След това, след моя сигнал и бързата реакция, цялата шахта беше извадена и наново монтирана друга тръба с както трябва да бъде. Багера просто я извади старата. Колко време продължава тази ситуация? Кога започнаха? Изкопните работи започнаха края на март. От края на март? Последната седмица на март некъде и продължават до днес, като предстои още много копанец, защото трябва дъждовни води да се поставят, дренажни, да отвеждат дъждовната вода. Тук трябва да продължи подмяна на водопровода до края на селото. По пътя за Радотина също предстои подмяна на водопровода, така че имат още много изкопни работи, ма как ще стане и как ще се организира работата на фирмата. Просто за сега не виждам някаква перспектива. Добър ден! Вие сте от фирма Нинапласт работници, така ли? Да? Да. От колко време работите тук? Не знам. Ние сме нови още. Моля? Нови сме още, нови. Нови сте? От кога? Преди 4-5 месеца. Преди 4-5 месеца. А откъде сте? От Черпан, Старозагорско район. Черпан. А вие? Аз съм от Черпан, да. Всичките сте от Черпан, цялата? Да. А къде спите тук? Как в хотела. В хотела. В хотела спите? Да. И всеки ден тук сте на работа? Да, всеки ден. Какво правите? Я кажете сега, защото тук хората от март месец са в това положение и твърдят, че не се работи, че всичко е разкопано, пък не работят машините. Защо така? Не знам, защото сега ние идвахме рано, не се знае, нищо не се знае още. Не сме работили още нищо. Не сте работили още нищо? Да, нищо. Да ви помоля да се представите. Защо? Защото така е редно. Разбрах, че сте техническия ръководител. В този аспект ме питам. Да, само в този. Румен Кайков се казва. Кажете сега какво се случва и защо не се работи тук. Как не се работи? Е така от 29-ти. Аз не ги виждам тези момчета да работят. Как? В момента. Тези момчета не са от тук. А другите момчета на водопровода си работят. Добре, има ли някъде информационна табела, където можем да прочетем и да видим какво се прави, коя е фирмата изпълнител, какви са сроковете за изпълнение и какво е финансирането? Значи информационната табела не знам къде е. Сега в момента след малко идва началника на обекта. Той може би знае къде е информационната табела. Добре, ще аз лично... Има някъде началото, ама аз лично не знам къде е. И ние лично не знаем къде е, затова питаме да ни покажат. Да. Кмета също не знае къде е, би трябвало кмета да знае. Значи може и да е от другия край в началото. Това е един обект. От Ботевград до Люти дол, до Ребърково, извинявам се, е един обект. Да. А какви са сроковете за изпълнение? Кога ще бъде приключен? Мисля, че беше нещо от сорта на август месец, края на август. Сериозно ли го говорите това? Края на август месец. От края на март до края на август. Защо вие какво?
Много ли е? Април, май, юни, юли, август, половин година влиза. Много ли е? Половин година е много. За 36 км. Водопровод, 4 села, водопроводи, съоръжения, мостове. Може би 18 моста. Как така е много? Ама хората вече 2 пъти излизат на протест и твърдят, че не се работи. Кои хора? Местните хора, разбира се. Естествено, че в Литаково... за Литаково, да. Аз не съм видял нито един протест. Това, че... Тук всеки ден. Ама това, че вие и луната не сте виждали, ама съществува, нали? Не съм я виждал. Добре, отблизо не... Въпросът е, излизат на протест, проверете в медиите. Не знам какво добре, за какво протестират, не мога да разбера. Протестират, че селото е разкопано, а не се работи. Добре, а шахтите защо не са необезопасено? Защо няма знаци? Защо вечерта, като тръгнат хората, нали ще влязат в окопите и се щупат краката? Шахтите са оставени нарочно по-високи, за да не влизат коли. Не говоря защо са по-високи. Защо няма някакви капаци и не са обезопасени? В окопите няма. Са оставени по-високи, за да падат хора. Добре, а окопите са оставени по-ниски, за да падат хора, така ли? Говориме за този окоп ли? Да. Този окоп в момента, както виждате, се слага тръба. В момента се полага тръба. Виждате ли как се полага? Елате, снимайте как се полага тръба. В окопа... Елате, снимайте как се полага тръба. Момент, ще снимаме. Така. Там, където е до общината, не се полага тръба. Напротив, в момента тя върви от тук на там. Добре, вие... Това е разкопано от колко... Не, от колко време стои това разкопано? Така. И чак сега се полага тръба. Кога е разкопано? От колко време? Почнато да се копа преди една седмица. Така, в тази една седмица, ако някой беше влязъл вътре да се пребие? Как така ще влезе някой? Не така, не вижда възрастни хора, вечерта се предвижват и падат вътре. Ние през деня махаме загражденията, за да може да работиме. През нощта се слагат загражденията. Може ли да дадете за малко, защото очевидно техническия... Ограда нямаше, така беше изкопа. По принцип надолу лента някаква такива... Това какво е сега тук? Тук е ограда, но долу аз през деня не мога да слагам оградата и да прескачам оградата да работя. Не става въпрос за през деня, става въпрос вечерта. Искам да ви покажете информационната табела на обекта. Да ми кажете къде е точно, за да отида да я снимам. Да искате да ви я покажа? Или да ми кажете къде е. Защото вие не сте я виждали и никой не я е виждал, а пък нея има. Това е като извънземните. Всички знаят, че съществуват, ма никой не ги е виждал. Казах ви, че аз не знам просто къде е, защото... Господин началник, тук ми взимат ми интервю. Може ли с микрофона? Да. Така? Говоря по телефона. Взимат ми интервю и ме питат къде е информационната табела. Може ли да ми кажеш? На обекта. От коя телевизия сте вие? От Балканец. От Балканец. Ето тук отпред, пред тебе съм. Виждаш ли ме? Да. За информационната табела се интересуват. Някъде в началото на Мездра, нали? Да. Добре. Чао. Някъде в началото на Мездра. Не Ерде Ямбол, не Ерде Стамбол. Не. Ребърково, Ботевград ви казах. Там почва километър 0. Там е крайна точка. Значи на километър 0. Айде така да ви кажа. На километър 0. Да. Ало, добър ден, инженер Влаев. Търси ви Силвия Трендафилова от Балканец. В момента сме в Литаково. Правим материал във връзка с строителните работи тук на пътя. Кога можем да се срещнем с вас да поговорим? Нямам представа, госпожа. Защото ми е натоварена програмата. А вие в... Аз не съм авторизиран да дам каквито идеи интервюта. А вие в Литаково ли сте в момента? А къде сте? На обекта съм си. По трасето на 361, след което има
Мога ли да ви задам няколко въпроса, понеже хората от Литаково вече излизат 2 пъти на протест за 2 месеца, сега пак се събират. Кога ще приключат тук строителните работи, защото никъде няма информационна табела, какъв е обекта, какво е финансирането, до кога е началото, кога е крайният срок, който трябва да бъде приключен, и така стоят в неведение. Това им създава много неудобства. Тук всеки ден дишат прахоляка, а същевременно машините и хората почти не работят, да ви кажа. Ние сме тук половин ден и не видяхме да се работи. Чакаме да видим. Чувате ли ме? Малко е прекъснати, госпожа. Значи обекта се очаква да завърши края на юли месец, началото на август. Добре, защо не виждам тук да кипи усилена работа? Всичко е разкопано, не е обезопасено, ако падне някой, ако се пребие, какво да ви кажа, няма нито някакви мрежи оградени. Къде има информационна табела, където можем да видим всичко за този ремонт? Значи информационна табела, поръчени не са монтирани. Как може? Как така? Това е задължително условие, да се знае какво се прави, какво е финансирането. Европейско. Няма да коментирам нищо повече с вас. Хубав ден ви пожелавам. За съжаление, община Ботевград не е възложител. Държавата и в частност Агенция Пътна инфраструктура е възложител на този ремонт. Аз знаех за намеренията да се ремонтира пътя още преди няколко години, т.е. като намерение и като изготвен проект без осигурено финансиране. В разговори, които по друг повод съм имал с Агенция Пътна инфраструктура, явно заради изграждането на високоскоростния път Ботевград-Мездра въобще в това направление и с оглед бъдещите затруднения и спирания буквално на движението по този участък, тази година държавата явно е намерила средства, с които да се реализира въпросния основен ремонт, рехабилитация на този алтернативен път, който той всъщност е републикански път, разбира се, като собственост алтернативен на основното трасе на път Е79 и разбира се път, който има и локално значение, в смисъл, че свързва населени места от община Ботевград и от община Мездра. Липсата на информационна табела при всички положения е някакъв законов пропуск. Органите, които трябва да го следят, компетенцията в случая и на ДНСК, тъй като е висока категория и съответно възложител също трябва да изиска от строителя да бъде поставена въпросната информационна табела. В интерес на истината, тъй като обектът е линеен и е голям, няма изискване във всяко населено място да бъде поставена информационна табела. Обектът на практика е 30 няколко километра рехабилитация. Аз не мога да потвърда, че в нито един от тези 31 км няма поставена някъде табела, с което формално ще е изпълнено условието. Формално става напрежение сред хората и те... Това е по-малкият проблем, според мен. По-големият проблем е начина, по който се изпълняват самите ремонтни дейности, строително-ремонтни дейности. Категорично заявявам, че от лични впечатления, тъй като няколко пъти съм посетил обектите, специално в село Литаково, където има по-голямо напрежение, по-голямото село в територията община Ботевград, се изпълняват с лоша организация. Точно разговарял това, съм няколко пъти с... те не работят и хората протестират и негодуват с право, нали? Защо се затваря, пък също време не работят. Имаме такива сигнали. Разговарял съм 3 пъти с техническия ръководител на обекта. Фирмата е някакъв консорциум. Европейски пътища, да не цитирам по памет, но работят с доста подизпълнители, категорично имат лоша организация. Да, фирма Европейски пътища с подизпълнителни на пласт. Да, пак казвам, възложител не е община Ботевград и за съжаление ние не можем да санкционираме изпълнителя по какъвто и да е критерий, тъй като не сме страна по договор. АПИ е сигнализирана многократно. Знам, че техни представители също са посещавали обекта неколкократно. Макар и устно, има поети ангажименти от техническия ръководител специално и от собственика на фирмата, че ще се опитат да подобрят организацията, но ни уведомяват или ни уверяват всеки път, че в крайна сметка
това е строителен обект и е нормално, каквото и да означава това, да има затруднения при ползването на ремонтирания път. Тоест, тъй като се извършват строително-ремонтни дейности и няма начин, по който да се осигури в максимална степен комфорта и нормалното преминаване и ползване на ремонтиран път, което е факт, но пък разбира се, че има начин, по който може да се случи това в някакъв разумен срок, пак каквото и да означава това. Да, пак казвам, личните ми впечатления са лоша организация на работа, вероятно и неизпълнение на линейни графици, които, пак казвам, ние ги нямаме в нашата администрация, но ги има в Агенция Пътна инфраструктура, където знаете, всеки един такъв линейен обект или какъвто и да е строителен обект има линейен график, който се казва, в този период се изпълняват такива и такива дейности.